Нещо да кажеш за тези кръгови, дето са тук, житата? Аз не съм видял, само съм видял кучета. Обикалят тук в житата? Обикалят кучета тук, извътре играят. Значи от тях е цялата работа. От тях е. Хубаво, жив и здрав. Благодаря. Ето, че феномена придобива ясно очертани, познати измерения. Това са безстопанствени кучета, които са на хайки тук. Ето ги е ранчетата. От другата страна също имат ранчетето там в далечината. И тук там има и пътеки като тази, по която се движа в момента. И ето ги. Това са така наречените кръгове, които са получени от танцуващия с кучета. Когато дойдат 2, 3, 5, 10 кучета и вземат да се търкалят, се получава това, което се наблюдава в момента. Ще се опитам да се кача на тази платформа, за да придобия поглед от по-високо за ситуацията наоколо.